родителите. Закарах ги с кола към вилата, където трябваше да спят, но нещо и не стигна силата, та спрях я нейде насред път. Сега по склона жълт на Витоша, как качват се, следя ги плах и се очудвам, кой се питаше дали привързан бил към тях. В едно от старите ми якета, което аз не нося сам, галантно той крепи и лакътя, макар да се държи едвам, а свила кока под панамата, с бастунчето си тя върви и гледам аз как бавно двамата напредват в сухите треви и вече слизат за тратлината в шума и транак червен и тя, по-ниско от двамината, по-първа скрива се за мен, а още миг предизвикателно косата негова стърчи. Горде изчезва окончателно и той от моите очи.